виждате, най-сетне си купихме Walker. Не успях да се класирам за тази уикенд лигата. Та, какво да кажа, освен да се втурваме към първият мач, ще направим отново два мача и ще... И ще видим какво ще се случва. Така, ще играем срещу Борис FC. То дали не е българин, бе? Така ми звучи името, че е българин. Нека само да проверя звука и се връщам за Secondation Modification Boys. Омага! Омага, той може да не е българин, ама... Нима пати от пара хора! Да, съжалявам за черното петно и за бъг, който тук ще е случи, но... Просто без искам да направя някакви глупости, но както и да... Те се втурваме към този мач, той пича фен на Белгия, както виждам. Поне така е според мен, не знам дали е така, но както и да... Но! Но! Едно голямо но. Той има брутален отбор, смисъл наистина. Брутален отбор, разбирате ли? Мисля, че ще съм малко след, тъй като знаете, че човестика ми е такъв. Казах, че е малко такова. И може малко да ми бъгва и да се стават някакви глупости с контролите. Да не говорим сега да се опредам. Ами да го разбием. Много съм болен, така че съжалявам, ако кашлям ръмше или... Нали такова, хръчките. Сеща се, обаче той има много гаден Лукако. Има най-противните крила Санчес и Еден Азар в FIFA-та. А не само в FIFA-та, и в истински живота са отвратителни. Има също така гаден Кам Кевин Де Бройн. Има гаден и много висок наистина вратар, който е противен. Но, като казах, те не се предаме. Ами просто да го разбием. Ние пък имаме Кал Уокър и Белерлин, така че... Те спира. Паза към... Паза Марес, той към Жиру! Това е гол! Жиру! Жиру! Ето, че той го прави отново. За пореден път. Оливиер Жиру. Просто го прави. Той отбелязва. И ето, че взимаме предимство в този матч наистина доста рано. Още няма 10-та минута, ние вече водим резултат на матч. Както според мен винаги е така. Не знам какво мислите ви. Ако мислите това, което аз ще кажа сега, дали е така, да го напишете долу в коментарите. Те, дето имат уникални отбори, Меси, Роналдо и такива като я, са много слаби и понякога бият само заради отбори, защото откъде се трябва в карата. Тия са слабите отбори са много добри и непрекъснато бият. Е, това ми го кажете. Под слаби отбори имам преди Overpower. Там Муса, Рашфорд, такива гадни, противни, на малък рейтинг бързи играчи. Е за това, е за такива говоря слаби отбори. Принципно моят отбор са не е един от най-добрите, но не е един от най-слабите, така че съм и съм слаб и съм добър. Може да се каже, че съм добър. So, да. Но както и да е. Ей, чай, какво стат? Страхотен е тук. Крис Молинг тук, да, наистина имаш фал, имаш фал. Никой не падна от противниковият отбор, но той просто препъна с тялото си. Ей, сега го смъркех! Ей, Меркулич! То не може нищо направи. То е пълен бърнан. Къде центрираш, бе, приятел? Така. Е, това е възможност за много добра контратака, защото Марсиал с топката. Антони Марсиал! Страхотен вид на Антони Марсиал. Отново той. Подава за Филипе Коутиньо. Филипе Коутиньо го изчаква. Отново Антони Марсиал! Много близко. Моли ви, ако беше бил с неговия силен десен крак, топката ще се озове в мрежата. Но уви! Това не се случи. Както и да е сега възможност за него, Лукако не е добре, Лукако да стреля от дистанция. Защото знаете тази информ карта какви умения притежава, ако така мога да се изразя. Няма значение, защото Коутиньо невероятно. Невероятно се представя тук. Коутиньо! Пасте за малко забави, смисъл. Беше Марс топката, викам Коутиньо. Да. Не ми върза тук спагатът, но все пак Смолинг стопката направи го постук, но късметът е на наша страна за сега. Сега Коутиньо, страхотен скил дриблинг, Коутиньо подава за Крис Смолинг. Какво прави Крис Смолинг тук? Не знам, но сега е Марес стопката. Рият Марес! Страхотен фит на Рият Марес! Отново просто той! Рият Марес!
много добра възможност да пеше това тук, но както виждате не става. Алекс Санчес няма да може да може и дори няма смисъл да се надбягва с естествено Белерин. Тук Кайл Уокър се опита да вземе тази топка, ще го направи, ако естествено не беше подал той. Сега Смолинг отново на място. Това са най-добрите защитници за мен, хора, взимайте ги, защото са уникални. Та няма значение, защото сега възможност контратака. Страхотен! Добър спагат тук! Оливия Жиру! Страхотен скил дриблинг! За малко, да. Здрасти, Дани. Здрасти, Дани. Възможност? Не, няма да бъде. Тук сега Марсиал. Ще пробвам тук от дистанция! Какъв гол! Боже господи! Антони Марсиал! Антони Марсиал! Той просто разкъсва всичко по пътя си. Няма никакъв начин да хвана тази топка. Нито един вратар. Даже беше с винен си чуд, не беше с сила. Това направи точността на този удар още по-невероятна. И ето, че топката просто се озова в рамките на вратата на типа Куртуа. Невероятен удар наистина на Тони Марсиал. Не за първи, нито за последен път той доказва, че е един от най-добрите. Гол! Сега виждате тук обаче Марес какво прави, невероятен финта Марес! Спира! Тръгва! О, боже мой! Опитах с граундшота, но той просто не се получи. Сега към те. Добре. Ех, не, няма да стане тук. Това ще бъде голкик, както е на английски или по-скоро на български. Аут. Няма да бъде го футър, няма значение, защото сега първа тока ще вземе ли баи? Опита се и всъщност да. Попадна в нас топката, не знам дали той е дали всъщност. Това няма значение, защото тук сега ще трябва да вземе тази топка. Не го правим обаче. Но! О, това е добра атака за моят противник. Сега Алекс Санчес, знаете какви неща може да прави Алекс Санчес? О, боже господи. Изглежда никакви срещу Сеск Фабрегас. Сега да не говорим, защото Коутиньо с топката, знаете, любимият ми футболист. Невероятен. О, боже мой! Коутиньо! Сега! Жиро! О, не, той не. Кога ще играе GTA 5? По-късно ще направя наистина един клип на GTA 5. Не, да бъде сега, ще бъде някъде по-късно сигурно към 4-5, защото след половин един час мисля, че започва, половин час мисля, че вече даже остава, започва. Арсенал срещу Челси, наистина невероятен матч, който не е никога за изпускане. Сега Кайл Уокър тук се опита да се справи, не го направи все пак. Опит се центрира моят противник, но не успява по най-добрия начин. Виждате Коутино, просто за какъв играч става на въпрос, Коутино. Просто невероятен кам, изключително мен Макефи, по-добър за мен от Дебройн, от всеки един кам, от Юзил. Днес че едно ми е любимия футболист между другото хора, това е невероятен. Той може всичко един вид. Може да изведе Марсиал наистина и го прави. Прави го, но Алекс Санчес тук на дела. Както и да е. Много съм доволен от това първо по време на матчът. Наистина по невероятен, не невероятен, ами по блестящ начин, ако така може да се израза. Се справихме. Да преминаваме към нашето второ по време. Страхотен финта Филипе Коутиньо. Още един не. Няма да прорват и тук фейкшота. За жалост, естествено. Не винаги ще може да работят нашите тактики, но както идея сега, целта е разента за топка. Възможно не е бързо. За да може да сформираме една невероятна контратака, което естествено ще бъде гол. Тук се Фабрега ще се справи с това отнемане. Тук малко се забави Крис Смолинг, това не му пречи да вземе тази топка. Сега Коутиньо ще успее да избута, не знам точно кой е това, мисля, че е най-гол. Отново Коутиньо, страхотно пак към Марсиал. Марсиал, добър скил дриблинг тук на Канте към Оливиер Жиру. Удар на Жиру! Глупаво, не трябваше да шутирам. Наистина, ако може бях поел един път, един вид топката, ще бъде по-добре. Страхотен финт на Антони Марсиал! Отново един! Какво прави Антони Марсиал? Втори финес, удар! Боже господи, ако това беше влязло. Ако това беше влязло, аз щях да се заклея, че ако излезе примерно карта на Антони Марсиал, който един не може да купа, но пак ще купа аз. Това си Антони Марсиал, виждате за какво стана. Просто е прави всичко невъзможно, смисъл. В истински живот той не може да е толкова добър, смисъл. Да. Сега Филипе Коутиньо.
купа Финдук. Вижте, Филип Коутино ще ходи в Барса, но не съм сигурен. Сега обаче бъй, това ще бъде гол, това ще бъде гол. Какво? Да, ме, гол, гол, гол. И, уау, Марес, 3-0 прави резултат, мисля, че тук матчът свършва. Та, да, няма какво да се гледа. Естина, изключително лесен матч, толкова добър отбор. Агуеро, Информ, Лукако, Алекс Санчес, Еден Назар. Не знам кой други имаше. Кевин Де Брайна и Озил също имаше, но извинявам как да се справя срещу моите умения. И по-скоро финтове. Аз наистина казах, че много обичам да правя финтове, но това наистина е понякога доста важно, защото има случаи, по които без финт не може да преминете. И точно за това ви трябват те. Белелин тук малко не прецени скоростта си. Това може да е малка опасност, но много нищо няма да се случи. Възможно за контратака тук. Фабрегас малко се забави наистина тук, но и точно заради това всъщност няма да успеем да формулираме, да сформираме нашата контратака. Канте за Коутиньо, той се опита за Марсиал, не успява, всъщност не успява, тук той... Стървотен е тук Фабрегас. Той за Коутиньо, Коутиньо за Канте, наистина доста лош пас, мисля, не очаквах по този начин той да даде паса. Много важен и рискован шпагат, като че имаш това. Сега възможност, Фабрегас, невероятен пас за Антони Марсиал. Какво ще направи Антони Марсиал, ще я вкара? Или няма да вкара? Боже, Марсиалчо изложи се тук. Може се изложи, ама сега пак той ще има възможност, но естествено. Височината си показва силата. Да, Куртуа естествено ще спаси тата. Канте. Добре гардира Канте. Да, за Филипе Коутиньо. Възможност от тук. Това наистина беше невероятен удар, но за жалост е наспяване в чертанията на вратата. Сега Белерин. Белерин. О, каква скорост, каква скорост само! Никой не може да го достигне с 195 пейс, но ето че тук физиката просто е доста важна, но няма значение, защото Фабрегас може толкова Куртуа. Писна ми, значи, всичко вади. Нещо, Коутиньо, страхотно. Добре преминава Коутиньо от пасата за Оливиер Жиру. Е, не човек, то с къв късмет изкара. Не само сега. 16 000 възможности. Той не мога мина центъра, топич. Ей, дума да не кажа мина центъра. Не очаквах така да направиш фейкшута, но няма значение, защото той пича не е нищо да направи. Това, ако беше малко от Коутиньо, знаеш как ще даде. На връзките ще я даде. На връзките. Леко прави. Леко прави. Не, какво не стане. Сега Ромео Лукако, няма как да минеш, просто аз знам какво ще направиш. Сега Кайл Уокър. Ти гониш моето момче. Печагате, то Уокър е бърз колко Белерин горе. Да, има физика, има всичко. Все пак ще реши да подаде като ферплей. Подава за Жиро, а Жиро не може да изпусне. Как очакваше Инфон Жиро да изпусне? Как го мислиш това? Смисъл, как очакваш Оливиер Жиро някакво да пропусне? Все едно да кажеш, че Роналдо, абе не знам, че си едно кажеш, Роналдо ще не може да направи, не може да направи фокс. Ей, добре де, това не е фал, смисъл, всъщност е фал, първо му ударих крака и после с другата, смисъл с един крак му ударих неговия крак, първо, после взех топката, може би първо бях взел топката и нямаше да стане по този начин, защото нямаше има фал, но няма значение наистина, 4-0, нямаше дори жълта фал. А, бе и тук скача по наградата, значи, но няма да се получи от нас. Тук ще бъде Хюго Лорис,
Канте ще стигне и тази тъпка, защо ли питам, естествено, това е Канте. Страхотен пас, той с едно просто отклони на Жиру много компания. Просто доказва силата си. Може би не е добре да имате и компания Алдерва, защото нито един от двамата не е достатъчно бърз. Примерно може да имате... Ей, вкараме то пиджо. Примерно може да имате или компания или Алдерва. Само един от двамата и другия да ви е примерно Бай или Смолинг. Един от двамата, за да е бърз защитник. Защото ако нямате нито един централен бърз защитник, вие просто не сте... Заликате сте, смисъл. За какво ви е физика на защитник? Мисля, то ще ви трябва естествено. За какво вие да имате физика, да нямате бързина, защото това няма никаква логика. Както и да е. Аз просто давам информация. Вие ще успея ли да взема тази топка? Защо ли питам? Естествено, това е ден за наистина. Нещо против няма него. Естествено, един от любимите футболисти беше ден за Арно. Но ефектът за мен не е толкова добър. Като цяло и да. Това ще бъде краят от този матч, дами и господа. Не бих казал лошо представяне. Напротив, наистина, вероятно представяне. Естествено, мен е да матч са Оливиер Жиру и Антони Марсиал. 431 парички прибирам в касичката и 3 на 1 смисъл, 3 победи и 1 загуба. Загубата беше направо обратно, мисля, че няма значение, защото вече 3 победи, виждате. Имам още 6 мача, което значи ще може да вземе титлата. Сега ще направим още един мач и ще приключим клипа на FIFA за днес. Така. Видим сега как ни се става. Оливер Жиру е контузен обаче. Оливер Жиру е контузен и това не ми харесва. Защо ли е контузен обаче? Но за колко мача? Един мач кни. Няма да мога да го правя. Еми, иначе ще бъдем без нашият феномен. Без нашият, който решава мачове, Оливер Жиру. Ще трябва да пуснем Муса явно, но... И ще може да направим сега. Достатъчно направи за Жиру за нас за сега. Нека той малко да почине и да се запътваме към вторият мач. Мале, говоря се едно сон, не знам. Нито кога си съм леко болен. Но, това не е никакво значение. Така, също поети и маледети. Интересно. Да видим. Отново един невероятен отбор. Боже господи, Информ, Хамшик, Игуаин. Квадрадо, Great Defending, или по-скоро добрата защита. Естествено, Донарума на вратата, защото наистина младото момче, не знам всъщност как да го наричаме в момента в изгаряща форма, наистина невероятен вратар за Милан. Мисля, че беше на колко беше, на 17-18, мисля, че беше. Или нещо такова беше и наистина изключителен вратар. Даже всичките не си го заради това, че не е толкова добър, ми просто уважение, защото това момче просто е невероятно. Да не говорим сега, да видим колко е невероятно, защото Риат Марес все пак. Оле Боже! Риат Марес! Ефе, че друг екцето. Градата тук все пак, после пък добавката беше добра наистина, но ето че Донарума ме опроверга думите ми наистина явно. Той иска да ми докаже, че греша. И го направи наистина греша. Но и Хуго Лорис не е за подценяване, ако така мога да нарека. Няма как ти, моето момче, да минеш през Кайл Уокър. Това не е... Някакси няма да бъде реално това да случи. А ако е драго ти да минеш през Канте, можеш просто да се откажеш. Можеш да си изкараш тъщество. Няма да имаш никакъв проблем. Интересно как Александър тук премина. Сега Кайл Уокър се справя естествено. Пасте за Филип Коутиньо. Срехотен фит на Филип Коутиньо. Пас! Късно се опитах да дам този пас, но няма значение, защото Белерин тъй тази стъпка възможност. Какво се сбутахте тук сега, да е? Много лошо бутна навътре и тук се изсвърли. Това дали ще бъде гол, да. Много тъпо се изсвърлих.
Ego. Stesce. No, много тъпко, наистина, аз не мога поверам. И какво става са? Не мога поверам по колко тъп начин иска да вкара гол. Топич, ама... Не ми кажа, че Топич разигра цял матч. Е така. Защото няма да успе. Да бе, да. Чага. Ти базик ли си правиш с мене? Ти верно ли това ще го правиш цял матч? Белерин, ти трябва да го настигнеш. Е, виж ги бе, човек! Какво прави тия? Какво прави тия, бе, човек? Какво ми се случва? В смисъл... интересно. It's Sukanovic. Виждам как разиграя маслът. Леле, колко ще ми е смешно, ако му вкарам гол, човек. Ще му вкарам и по-ще му вкарам още 5 бата. Честно. Ма какво се случва на защитата ми? Кое отрови, бе, човек? Те си правят вуд си искат. Скига го и тоя Уолкър, човек. Какъв е това, бе? Ти защо си толкова бързо, момче? Гледай го, бе! И отекен! Добре, мой твече. Смотани бои. Добре. Чакам те вече няколко пъти. A goal from Higuain, and that sheer class, just guiding it into the bottom right hand corner. Just widen the margin here to 2-0. Now they've got a chance in this part of the pitch. Съм тряскала на... Фу да ме тряскала, бе, виж го то. Смотан късен отлича. Скивай го. Виж го какво прави, човек. Скипи. Най-тъпото е, че разиграва, разбирате ли, отзада е така се разиграва. Ето смешни имате, ето ще ме бие, защото защитата ми се прави каквото си иска. Виж ги бе, виж ги, те са неадекватни са бе, човек. Ски го, какво прави това? Какво се случва бе? Виж го как спъва бе, това е чист червен бе, човек. Аз съм на скорост и той с 302 ми се. Боже, господи. Вкарай я. Ще вкараш ти. Мерси. Айде, успокойте се малко, феномен. Са ще видите ви. Ще ми бие това смешно, ще таста една. Айде почне да разиграш от ден, скил да разигра. И Гоен ще ми имаш да вкара да го към тези тръгна. Айде така, пусни от ден. Пусни, бе, пусни от ден. Много ли си добър, че знаеш два финта? Хе, съвсем ли се успокои малко, защото той също не бутам втори и ще видиш. Смешка. Ще си мисли, че ми показва, че е спокоен. Къде си спокоен? Ти сте насрал гащите си, обърсал си ги с пастет и майонеза. И какво е тоя керта балдецо, марецо, ще мине през Калокър. И той ще мине като подаде. Браво бе, Урис! Браво бе, Урис бе! Айде! Ай към те! Пас! Така...
Яхмарес Марес отново за Ахмед Муса и ако беше Жиру, то отиваше в тъче Барзали, а Муса човек може само да ми избяга със скорост, само на такива гадни защитници като Барзали. Трудно ще стане, но както и да е, сега да го убиеме целта ни. Няма да се случи това, нито пък това, а това ще се случи вече, защото... Добре, е са да беше към те тук, аре бе Фабрегас. Ски го той го им бе, бе. Гле, идва към тези, има топката, какво ви кажа? Топ. Това си е засран, бе. Канте е 30 см, взима всяка топка. Ай, и какво? Много ли направи? Не. Ого. Супер си добър, пич. Да, Тома и там да вземеш да вкараш от там човек. От място си го да вкараш там, е по-спокойно. Я вземе, успокои се. Страстите така малко. Гледай го, бе, бе. Гледай го, бе, бе. Сега няма ми пусна атаката. Добре. Супер. Добре, за какво свири фалкът няма ми позна така, аз това не върна. Нищо, не съм доволен изобщо това първо. Ма, сега ще видим. Искам само да бира стесики. Мисля, че ме води обаче. Кара да не съм сигурен. Ей, не видях. Матч факт. Моля! А, искате да кажете, че той ме пребил целия матч. И че позиция на 65 в него. А, за позиция, да, той глупака стои от ариера си играва, защото му вкара гол. Виж го, и е така стои печели позиция. Много интересно. Аз това ние подавам веднага, за да му вкара гол. И сега ще го направя естествено. И сега ще го направя естествено, бе смешник! Айде! Ето с твоя телебрейшн, да се извиня, че ти вкарах такъв гол. Айде, изравнител. Изравнителният гол го бележи. Муса! Айде, пич! Айде сега си разиграй, де! Дай ми дума на таки. Виж, опитва да ми покажа, че е спокойно, обаче. Виж как стои. Ето как се печели позиция, обаче. Както ми стои. Никога не се предаде това, особено на FIFA, това е FIFA, че всичко става. И е негов бе, бре. Добре, как ще е неговия ги момент? Ай, какво като гарантираш бе, бе? Еми ясно, аз си свърнам, а защитата ми не знае какво се случва. Майко, тук ме опрен, много ме опрен. Тук пичи просто с квадрата, не знам какво ми причини, но ме опрен много жестоко. Е, сега ще го пора. Мусан срещу вратара, няма да бъде, е, сега ще бъде. Е, стига де! А, добре, сири фал. Аз ще мина тук, той ще ме блокира, той. Браво, бе, бе. Много съм тъп. Ако си я бях поел, просто вкарвах, ама аз съм го пак. Леле, ако си я бях поел, майко ми. Колко съм го вставя, ще го хватим гол за мъщачка. Нещо е, сега ще го вкарам. Не, аз не знам, какво ще направиш. Терикат. Марсиал! Корнер, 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 корнер. И що би? Боже. Ту на Рума! Популека бе, шефе. Ай, по-спокойно. Ай, седиш. От собствено си лекарство. Това е много по-специално напред. Квадрадо. Хамшик. There's some potential in this move. Probing away, trying to find room for a shot maybe. Oh,
Да ти пръзвате каско, Адрезо, всеки път няма да стане мой човек. Не и в моята смяна. Фабригас. Търси му се, не го намира, намира го втория път, ама не поради брина, че това ако не беше мисля, като друг няма ще го фане, честно. Негов, нали? Заклявам се, че тази не излез. Заклявам се, че тази топка не излез. Моля те, вкаря. Накажи го! Накажи го! Успокойте се всички, успокойте се! Аз съм шефа, бе, мишки! Ау! Ето как се обръща матч. Няма 6, няма 5. Ще ми се върти с Куадрадо, докато някакъв пумпъл ще ми покажа, ще ме разиграват, заре ще ми покажа, че не се насърва. Ти в момента ревеш, чупиш всичко. Всичко чупиш. Защото си долно момиче. Айде де, пускай. Нещо не виждам финтовете нещо. Не, финтовете не ги виждам аз. Май ги забравяш нещо, а? Охо, ти си насрагаш те. Ти си насрагаш те, май. Май си ги лакал си ги. Марио, Руи, Чичо. Петко, не знам кой си, ама... Искаш аз малко ти покоя пенчета как се правя, да? Искаш? Е, също ти покоя. Знаеш как се вкарва гол, обаче? Е, така. Е, също ти покажа. Само да... Само да набарна лекичко така. Ао, и сега какво контри ще правиш? Ох, страшен пас на Игуин, боже. Към Игуин. Обаче, кой по-бързи, бе, пич? Бай е по-бързи. И сега, що не иска да ми смени по-рано играча? Не, не, Куадрадо, без такива. Не! Не! Без такива. Му се наказа момчета. Човек много обича му, много ми е приятно такъв бързичек гарен на хален. Само физичка, ако има чета, ще е злата. Ма къде тръгна ли пич? На къде се съпъти? Айде ние да му играем гамо на дефензив. Те нещата. Другите са мислите. Само на него не искаха, но... Ай са. Страхотен пас за Антони Марсиал. И се получи, давай бут него! Върши, печава път на Антони. Now Fabregas tried to tackle here and he's done that. Higuain on the attack. Как мне вырезать? Как мне вырезать? Хетрики. Санули с кем? Яйо собак! Шиме биеш! Виж как мне вырезать, брат? Мишка давно, смотан. Бяла. Ще ги кара сега четвърти, аре кой по-добре, ами аз съм по-добре, бе, пич, виж се ти не мой играеш, човек. Смотан на ретард. Fucking noob. Lucky, lucky retard. Не, но ме чуваш, говно. Ох, няма да трескам, защото въщанеше, той ще ме пребива. Ай, вкараме още един. Скомила му, fucking idiot. А така, те това е. Няма да рите, защото си смешник. Не, не, ти пичага ще ме оставиш, така като разнеш. Муса тиче, брат. Fuck you, Муса! Fuck. Е, човек, това да си беше моя. Моя да си беше. Моя златен жиро да си беше. Оле, топ, смешник ме. Е,
Еми, горе-долу съм доволен. Добре, хора, това ще бъде това видео. Благодаря, че гледахте. Ако ви харесва този клип, може да дадете по един лайк. Се радвам, ако съберем 6 лайка. И ако искате да гледате много такива готини, забавни видеа с напрежения, абонирайте се канал ми и... Винаги обичам да си завършвам клип по някакъв начин. Но... Добре, хора, това ще бъде това видео и се не следващия клип. Чао!